По-голяма реколта от зеле отчитат през тази година производители в Кюстендилско. Според тях и цената му е добра към момента, като на едро тя върви около 35-40 стотинки за килограм, докато на пазара цената достига 70-80 стотинки за килограм. Няма притеснение относно реализацията на продуктите, каза Ясен Стипцарски от село Жабокрът, който отглежда 7 декара. Аз имам тази година скромно около 7 декара зеле. Да не кажа голяма дума, едно 30 тона зеле ще набера със сигурност. За 30 тона имам пазар. За повече вече не се знае, въпреки че аз от доста години се занимавам с зеле, главно късно есенно зеле и съм си направил нещата, че да имам пазар за него. Същото количество зеле в бидон ще сложи за зимна и Гергина Гергинова от Кюстендил. Тя все още не си е купила, но за него ще използва рецепта, която знае от нейните баща и майка. Купуваме такова, казва се, ръби често зеле. То е бяло и малко шарно. Така и купуваме по 2-3 зелки червени, за да се отцветява зелето. Така, купуваме зелето и е в този бидон, го слагаме зелето, като правим на всяка сделка по една дупка на кочана, правим една дупчица, слагаме малко морска сол в дупката, слагаме реда, купуваме и по-голями зелки, и по-малки, за да бъде плътно зелето. Преди да го напълним отгоре с зеле, слагаме една царевица, една дюла и ако имаме булвица, ябълки се казват червени за мирис и царевицата запазва зелето да е така цялостно. В момента започва беребата на зелето, като се очаква пика на продажба да бъде през следващия месец, когато и температурите очаква да са по-ниски и подходящи за слагането му в бидони.